И така, дами и господа, след тези думи дойде момента да преминем и към официалната част тази вечер. Награждаваме най-добрите от най-доброто от модата във Варна 2008. Време е за старт, дами и господа. Започваме с модна къща Рени, мода за бременни. Модна къща Рени Варна с колекцията Фламинго показва новите тенденции и цветове за 2008 и 2009 година. Свежи пролетни тоналности в розово, основен цвят и при фламингото. Сравнението е не случайно. Тази рядко срещана птица, достигаща 140 см, се среща в Южна Франция, Испания и понякога в България. Грация и красота най-вече през размножителния период съвпадат с изискванията на бременната жена. Винаги красива с марка Рени. Вече награди. Нека да дадем началото и на първите. Тук на сцената ще поканя Йоана Димитрова, мисис Нова България 2007, за да връчи първата статуетка в раздел Мода за бремени на модна къща Рени. Дами и господа, вашите аплодисменти и за Йордан Градинаров, новият управител на модна къща Рени, мода за бремени.
това, че помагаме на децата в нужда. Също така на целия екип на Модна къща Рени. Пожелавам весели празници и успехи през 2009 година на всички.